казвам се Иво Кисяков. Ние сме представители на Рафтинг Тим Респект. Намираме се в Кресненското дефиле на река Струма, маршрута, който ще мине на дълг около 10 км. Сега ще направим един бърз инструктаж, за да знаем какво правим, когато сме в реката с лодката, ако някой от нас изпадне от лодката или ако случайно самата лодка се обърне. Така, първо започваме с екипировката. Всички имаме каска, жилетка, неопрен, боти и гребло. Каската ни служи да ни пази главата от удари. Жилетката не е необходимо никой от нас да може да плува, затова всички имаме жилетки. Неопрена ни пази телесна температура на тялото, а ботите ни пазят краката. Греблото, това ни е основният инструмент в лодката. Сега, най-важното нещо е, трябва да знаем какво правим, ако някой от нас изпадне от лодката в реката. Три са основните неща. Първото е без паника. Второто е правилно дишане. Третото е ориентация. Обяснявам всяко едно по-отделно какво означава. Без паника, много е важно, ако някой от нас падне в реката, да не се паникьосва. Значи запазете самообладание. Второто нещо... Идвам всеки ден на рафтинг, защото страшно много се забавлявам. Идвам всеки ден на рафтинг, просто защото страшно много се забавлявам.